към събития от България едно предложение. Трябва ли да се отнемат в полза на държавата колите на пияните и дрогираните шофьори? За това ще говорим с председателя на Асоциацията на застрахованите и пострадали при катастрофи Владимир Тодоров и с адвоката Явор Нотев. Добро утро, господа! Добро утро. Добро утро, здравейте. Директно на въпроса, трябва ли според вас да бъде въведено подобно предложение? Ще сработи ли то? Ще накара ли шофьорите да изпитват респект и да не стигат до крайни действия? Може би, господин Тодор, имате опит в... Значи, това е една идея, която в 6-7 година се артикулира. Тя все още е идея. Според нас това би намалило катастрофите с пияни водачи и дрогирани. Ние имаме закон, който подобно, така, в подобен мащаб подчертава, когато се пренасят наркотици през границата, ако някой бъде заловен с наркотици, държавата има право да му конфискува автомобила. А прави ли се това, господин Нотев? Вие като адвокат, който се занимава и сигурно и с подобни дела, случва ли се честно? Да, вижте, има едно много сериозно и то е разграничение, направено вече в действащия наказателен кодекс. Отнема се в полза на държавата оръдието на престъплението. Тогава, когато автомобил е средство за извършване на престъплението, няма никакво съмнение. Става дума за трафик на хора, става дума за наркотрафик. Тогава законът действа безотказно. При пътно-транспортните произшествия нещата са малко по-различни, те са изнесени на друга плоскост и това личи от неуспешните опити да бъдат конфискувани такива превозни средства, като са такива опити са правени с внасянето на обвинителни актове, с такова искане от прокуратурата, респективно на лице са откази от съдебни състави. Става дума за български съдилища и едно ми е известно като решение на Европейския съд. Вижте, представете си затруднението от това. Къде се пречи? Собствеността на превозните средства би могла да има най-различни проявни форми. От семейната общност, каквато представляват по-голямата част от превозните средства лични на български граждани, и тогава вече достигаме до едно решение, което ще санкционира съпругът, който или съпругата, която нямат отношение към проявата на виновния водач. Ако това се цели, трябва да се заяви изрично. Няма да бъдат равнопоставени водачите на превозни средства, когато се управляват автомобили собственост на фирми, на дружества или на хора, които са направили тази грижа предварително. Ще ми се да става дебат. Господин Тодоров, виждах, че реагира докато вие говорите. Това достатъчно основание ли са да не се въведе това предложение? Значи, вижте, мен ми е много интересна тази логика, че реша страда съпругата, която, понеже автомобилът бил семейна имуществена общност. Ами, нека да разсъждаваме. Когато имаме пиян водач, той примерно причини ПТП, обезщетенията, които той трябва да плати, са в размер на десетки хиляди или на стотици хиляди. Тогава те идват върху цялото семейство, не идват само върху него. Този негативен ефект е върху цялото семейство. Нещо повече, аз искам да дам един пример с една демократична Швейцария, която конфискува автомобили. Има един кантон, който е на границата с Италия. И там се конфискуват автомобили за превишаване на скоростта над 50 км на магистралата. Тези автомобили, конфискуваните, се дават една част от тях на полицията. И този швейцарски кантон е известен с автопарка полицейски, който включва супер луксозни скъпи автомобили. Тоест имаме такава практика в една демократична държава. Преди да чуем господин Нотев, искам да ви покажа, ние имаме и анкета по тази тема. И важни са резултатите, тъй като хората, 56% от участвалите в анкетата, казват, че тази мярка трябва да се въведе, дори е закъсняла преобладаващо. Това е най-високият процент. 14% смятат, че мярката ще има дисциплиниращ ефект. 14% обаче не иска тази мярка да се въведе, защото смятат, че автомобила може да е семейна собственост и 16% смятат, че затворът и глобата са достатъчно наказани. Сега можем ли да черпим чужд опит? Виждате какво отговарят хората. Ще далеч сме от чуждия опит. Всъщност това предложение на прокуратурата е докладвано на 6 април и то е едно от многото предложения, които целят ускоряване и подобряване на работата при наказателното правораздаване.
И там прави впечатление, че се позовават вносителите на опита на Италия, Германия, Франция. Извинете, но ако така е сформиран един автопарк в Швейцария, ние с господин Тодоров и много хора, вероятно, знаем какво се случва с колите, иззети като веществени доказателства по текущи дела, как се съхраняват, къде са разположени, че, как, по колко преч... Тук не говорим за конфискуване, т.е. те стават собственост на държавата, а не за временно задържане. Аз говоря за стопанисването на такива автомобили, защото въпросът ще бъде спорен поне до приключване на делото. Аз не си представям, че от днес за утре една кола ще бъде отнета и това няма да бъде оспорено от съответния собственик. Разбира се. Така че искам да бъда правилно разбран. Не заставам на позицията, че това зло, употреба на алкохол и наркотици, след това управление на автомобил, не трябва да бъде санкционирано и не трябва да се поведе борба с него. Но не трябва да се направи с груби действия. Прокуратурата поставя ли обаче ясни граници? Защото до момента, знаем, закона разделя употребата на алкохол, има до 0,5 промила, не подлежим на наказание, има между 0,5 и 0,8 и вече над 1,2, където подлежат шофьорите на наказателна отговорност. В кои случаи ще бъде отнеман автомобила? Какво предвижда? Това аз конкретно не съм запознат, но логиката да е над 1,2. Нямам информация, а то не е конкретизирано в самото предложение. Всъщност това е заявена тема да се обмислят промени, което е правилният подход, впрочем. Набелязват се направления, теми, които трябва да бъдат тепърво обсъдени и приети. Имаме, да кажем, нещо сходно. До момента най-тежката мярка е свалянето на регистрационните номера на автомобили при установяване на пияни и дрогирани шофьори. Работи ли тази мярка и към двама ви? Ами според мен тази мярка има така своите положителни ефекти, защото примерно до сега се е случвало, нали, когато имаме пиян шофьор, той да може да продължи с автомобил. Сега това вече не е възможно. Свалят се регистрационните номера, вика се репатрак. Нещо, което също е санкционна мярка и също има положителен ефект. Категорично да. Това, което е регламентирано към настоящия момент и е насочено за преодоляване на подобна практика, която става все по-популярна, особено управление след наркотици, трябва да бъде адмирирано и трябва да бъде продължено. Няма никакво съмнение. Но наистина трябва да бъде направено изключително коректно, популяризирано и огласено пред обществеността, защото превенцията е това, което може да помогне за тези случаи. Трябва да се знае, защото много добре насочи към финансовите последици господин Тодоров разговора. Пияния водач, дрогирания водач не може да се ползва от застраховката на автомобила, гражданска отговорност. Господа, сега един случай пак от българските пътища, българска магистрала. Гледайте го и вие, защото искам после да го коментираме. Тук български почухте и видяхте имиджово, това със сигурност не говори добре за България. Въобще за работата на магистрална полиция, как трябва да действа тя и прекрачват ли правата си? Само две неща искам да коментирам. Най-вероятно видеорегистраторите стават много популярни да се използват от международните шофьори в България. И второто е, че трябва да се създаде работеща система, когато пътна полиция констатира нарушение, то да бъде плащано или с посттерминал, или да бъде плащано на границата, излизайки от България. Такава система в момента няма. Има ли нарушение, което оправдава шамар, господин Нотев? Срамна сцена. Аз лично не бях виждал такава форма на агресия на пътя. Надявам се да не видя повече. Но това, извън казаното от колегата Тодоров, това трябва да заостри вниманието на прокуратурата, включително по предложенията, които са тема на разговор. Имаме предложения, които са съпоставени с практики в други европейски страни. Докато реалността е друга. Реалността. Благодаря ви много. Само 30 секунди. Искам да направя един призив към... В момента се обсъжда предложение на Министерството на регионалното развитие за това да може да стартират ремонтите на пътищата. Това решение е в ръцете на Народното събрание. Моят призив е Народното събрание да даде възможност да се ремонтират пътищата. Следим тази тема и в BTV новините,